За въвеждане на нов договор, натиснете бутона Нов заем. В случай на несъществуващ клиент в картотеката, въвеждате нов такъв. Попълвате всички полета във формата. Записвате новите данни и клиентът ви е запаметен в картотеката. Избирате го за попълване на данните му във формата на договора. След това описвате предмета на сделката. Въведете срока на договора в брой дни. Опишете типа залог. Използвайки предварително въведени шаблони, лесно се въвеждат често залагани вещи. Въведете сумата по договора. Заложният билет е готов за разпечатване, заедно с придружаващата го декларация. От бутона Печат разпечатвате вашите 2 копия. След подписването на договора от двете страни, важно е да отбележите договора като подписан в програмата. Това ваше действие преизчислява касовата наличност, приспадайки сумата, която сте дали на залогодателя по настоящия договор. След натискане на бутона Подписан, договорът ви вече е активен в регистъра на сключените сделки.